Добър ден! Изключително ми е драго, аз съм Дон Брутар и добре дошли в първото видео от Checkpoint за 2022 година. Надявам се, че сте посрещнали 2022, както сте си пожелали. Всички да сте много здрави през тази година, да имате време да мятате по едно око всяка неделя на Checkpoint и разбира се на другите ни видеа. 2022 е годината, в която всички ние от Gplay TV вярваме, че още докато има снежец навън, де се вика с кукукичетата, и ние ще чукнем така заветните 50 000. Бавно, но славно вървим този път заедно, защото на първо място е важно качеството, а ние държим изключително много на него. Но, все пак е Checkpoint, все пак е неделя, вече би трябвало да сте изтрезняли и разбира се, в началото на годината всеки започва с думата очаквания. Всеки изпраща 2021 и си казва, очаквам 2022 да е по-добра, тататататата. Аз обаче в Checkpoint няма как да не ви споделя моите лични очаквания, казвам думата лични, за 2022 година за хардуера, с голямо желание ви агитирам и вие да напишете отдолу под коментар какво, отдолу под видеото като коментар, какво очаквате вие за 2022. Първата ми точка, знаете, обичам винаги да имам план, е думата наличност и оттам цени. Ключовата дума за вече за изминалата 2021 година. Наличността при един компонент беше изключително проблемна и това бяха видеокартите. Ясно е, че през 2022 година нещата няма как да се оправят веднага, но аз мога да ви кажа, че аз и не очаквам реално нещата да се подобрят драстично. Защо? Всички големи компании още си строят фабриките. Всички. И Intel, и Sony, и Samsung, и тайванците, които са номер едно, знаете, TSMC, това съкращение Taiwan Semiconductor Company. И тези фабрики ще станат готови през 2023 година. Така че това означава, че 2022 ще е определено по-добра за мен като наличност. Тъй като каквото се оптимизира като процеси през 2021 е максимално вече нагласено и оптимизирано през 2022 във всяко едно естество. Отделно компаниите, знаете, че буквално имахме лаунч края на декември на 2060 12 гигабайта, т.е. Туринга се върна обратно. Компаниите като Nvidia, компанията като AMD, те измислиха вариант да се измъкнат от системата. Появиха се края на декември едни карти R7 244 гигабайта от страна на AMD. RX 560 пък ще е една карта, която ще има в свободна продажба, карта с която спокойно може да играете на 1080p Medium. Така че определено мога да кажа, че компаниите, които са играчите на видеокарти в момента Nvidia и AMD, за Intel след малко, ще се опитат да подобрят ситуацията. Оттам очаквам и цените реално да са една идея по-ниски. Но тук отварям скоба. Всичко зависи от търсенето. Ако търсенето продължи да е така огромно и компаниите продължат да фаворизират миньорите под всякаква форма, то ще продължи да има недостиг и няма да има свободни карти. Аз ще бъдат в конфигурации, компаниите ще продължават да ни карат да си купуваме допълнителни компоненти. Това нещо аз го очаквам да се случи. Честно казано, очаквам в entry level-а да имаме наличност и съответно хората поне за 1080p Medium да имат карти. Честно казано, не очаквам така да кажа, тук ще има много карти, изберете. Това нещо, поне аз не го виждам, поне първото 3 месеца на годината. Думата процесори. Процесори е нещо, което е много така беше характерно през изминалата година, защото тук ги имаше, тук ги нямаше определени серии. Знаете, 3600 не съществуваше в България за около 45 дни. Изведнъж декември месец се появи, сега още го има. Имахме недостиг на 5600, постоянно се получиха един недостиг. Процесори като 3100, 3300 Hex, 3400G, ние ги забравихме. Защото просто
AMD, си избират една серия, помпат там, втора серия, помпат там и така нататък. Ясно е обаче, че реално процесори са нещата, които ще бъдат най, кое можем да го наречем, силно динамични през 2022 година. Защо? Още на 4 януари, буквално след има няма 48 часа, ще бъдат пресконференците на Intel, AMD и Nvidia. От AMD очакваме информация за рефреша на Vermeer, да го наречем това спечелване на време, докато средата на годината се появят AM5. След малко си говорим и за AM5, бъдещия сокет от AMD. При Intel очакваме да се появят B660 и H610 чипсетите и оттам веднага отиваме на достъпните процесори. i5-12400F, който ние вече имаме в сервиза. Живот и здраве! Ще видите от кога дата януари месец ще можем да публикуваме първите видеа. За мен огромна конкуренция и според мен Intel ще натиснат гъста. Именно това ще накара AMD те да си подобрят наличността на процесори през 2022 година. За мен като цяло мога да кажа, че 2022 ще е по-блага от гледна точка на процесори. Пак казвам, мое лично мнение. Никой не го ангажирам с него. Кое обаче е много определящо, когато си говорим за цените при останалите компоненти? Знаете, един геймърс компютър има 7 основни компоненти. Когато си говорим за кутии и за захранване, тук ни играят цените на транспорт. Цените на транспорт аз не очаквам да паднат. В момента един 40-футов контейнер е $10,000, а реално края на 2019 беше 4,000 лева. Значи сами може да сметнете за каква разлика си говорим. Това най-много влияе на обемни стоки. Обемните стоки при компонентите са кутиите. Отварям скоба, тук влияе и на столове, примерно бюра, геймърски и така нататък големи продукти. Това до някъде влияе и на цената на захранването, но не чак до такава степен. Затова аз не очаквам да има поевтиняване на кутиите. Още повече в момента, края на 2021, ние завършихме с една страхотна инфлация във всеки един сектор, независимо дали е земеделие, независимо дали е хардуер, независимо дали е хранителни стоки, навсякъде го имаме това поскъпване и тази инфлация. Поради една или друга причина, това е чекпоинт, няма да си говорим за чисто икономически, така да влизаме по-надълбоко в темата. Много е важно и като цяло компонентите, микроелементите в дънните платки и така нататък, във всички тези, как да ви кажа, дори за суровината и за NVMe-тата и за SSD-тата, дали ще си запази на ни нормални нива. 2021 и я завършим с изключително добри цени на SSD-та и на NVMe-та. Очаквам съответно през 2021 това да се запази. Аз не очаквам скок там. SSD-то си е SSD, то не се е променило 2,5-инчевото. NVMe SSD, там си говорим за Gen 4, това ще е темата през 2022 година. А да не говорим, че Intel вече с тяхната 11-та генерация са дори вече и на PCIe X5.0, който ще го ползва още този порт. Чакаме да разберем. Но нека да се върнем на CES Las Vegas. Запомнете датата, 4 януари. Това е вторник. Ще видим дали ние ще успеем да направим пряко включване на студиото. Зависи кога ще бъдат конференциите в българско време. Но ако не, при всички положения ние ще направим едно подробно обяснение в видео, защото наистина Intel, Nvidia и AMD ще си премерят шпагите. Нещо, което чака изключително важно, изключително много от всички е да видим реално, наживо, хваната здраво Intel Arc видеокарта. Първата видеокарта от Intel. Intel това ни го обещаха Q1 2022 година. Тоест буквално първите 3 месеца на годината в голямата битка между червените и зелените ще влязат сините. Три модела видеокарти, да видим кои ще бъдат партньорите. За сигурност Q1 2022 постоянно ще се тръби за Intel Arc. Живи и здрави, това да доведе до една много по-добра цена и една конкурентна среда и да ги има тия карти. Как всички, като ги няма, тя ще ги има? Дали копаши се оближат и за Intel карти? Дай Боже не, но те се облизват за всичко. В крайна сметка са мръсни думи копачи. Минаваме нататък. Nvidia ще ни пуснат най-достъпните си видеокарти. 3050 Ti се очаква да се появи. Ще имаме Refresh 3070 Ti, 18 GB RAM и така нататък, още някои нови карти. AMD пък направо ни шляпват с RX 6500 XT 4 GB карта. Защо и как 4 GB през 2022? Те първо ще говорим. След това очакваме
и началото на март, края на февруари RX 6400, така че новата им архитектура и на AMD, и на Nvidia, облечена в най-достъпните им видеокарти. Звучи добре. Но тук отново отиваме на личност и тогава трябва да ви кажа, че винаги с мен съм си вземам фики, защото фики знае за какво става дума, тъй като той е изкуствено цвете и на него вода не му треба. Затова и той е с мен в този сегмент. AMD. Темата AMD е изключително сериозна, защото можем да разделим годината на две. Преди AM5 и след AM5 сокет. AM5 сокета ще се появи в средата на годината, това са очакванията, и ще е изцяло базиран на DDR5. Това се очаква зверски много да изстреля цената на DDR5 в негативна насока от гледна точка на цена, сиреч надолу. Защото в момента искаш DDR5, отиваш при Intel. Това, което знаем, и аз го очаквам по-скоро, е на Computex да видим реалните модели от AMD. Computex е края на май, началото на юни, дай Боже да успея да отида тази година. И да видим какво ще се случи. Преди това AMD ще се опитат да така запазят според мен и да и ще има смъкване на цени, защото Intel ще ги натиснат с новите си процесори. Абсолютно съм убеден, че ни очакват смъкване на цени от AMD. Зверски съм сигурен. Зверски съм сигурен. Но да видим дали ще се окажа прав. От страна на Intel, знаете, в момента говорим за тяхната, така можем да го кажем, 12 генерация процесори, K моделите, които така тръгнаха доста добре и наистина се представят изключително окей за гейминг. Знаете, 12600K е по-добър и от 5600X и от 5800X за гейминг. Говорим за гейминг. Тяхната хибридна архитектура, която разделя ядрата на основните процеси и тези, които са в задната част, в бекграунда, е нещо, което с това, че много добре се колаборират с Windows, определено изключително добро измислено, поне до момента за K процесорите. Аз очаквам, като дойдат масовите, да започнат големите шамари. Няма да се изненадам и или 10-та серия, или 11-та да приключи и да остане само една серия, тъй като двете модела в момента се дублират, а няма кой знае каква разлика между тях. Единствената голяма разлика е, че 10600K и 11600K имате 10% повече в полза на 11600K. Всичко друго е в рамките на 3-4 до 5%, което не е кой знае какво. От Intel очакваме Q3 2022, според мен около септември месец, първи новини реално да видим за Raptor Lake, което е тяхната 13-та генерация. Интересно тук е тук, че до момента те са потвърдили, че Raptor Lake ще използва и DDR4. Дали ще е така, при положение, че AMD директно ще скочат само на DDR5, ще предстоим да видим. Но пак това ни визира една много интересна конкуренция, силна, силна конкуренция при процесорите. 5. DDR5 като стандарт. Нещо, което тази година е по-скоро за кеф, тъй като няма нищо смислено от гледна точка на оптимизация. Определено DDR5 за мен след AM5 като излезе ще стане доста говорена тема втората половина на година. Вече имаме варианти на 6000 МГц, получихме ги края на 2021, буквално преди няколко дни. Първите такива памети бяха на G-Skill. Това са първите, които успяха да минат границата от 5200 МГц за масово производство в България. И определено DDR5 ще е тема, но по-скоро за втората част на годината. Но DDR4 ще продължи да мачка зверски през 2022 година. Това трябва да ви е напълно ясно, тъй като това е максимално оптимизирана технология, максимално ефективна, максимално добре е направен производствения процес и това ще фаворизира една доста добра цена. Аз не очаквам DDR5 2022 да е на цената на DDR4 по-скоро. Средата на годината е ни 25% по-скъпа, може би към края на годината около 10-15%. Ще видим как ще се развиват нещата. Голямата тема е NVMe SSD-та, един от така масовите компоненти в нашия компютър. Вече имаме повече от един в много от тези машини. Хард дисковете си отиват като предпочитан вариант. Те няма да загинат 2022, бъдете сигурни, но все повече хора ползват SSD за сторидж, NVMe Gen 3 за сторидж. Едно видео знаете преди няколко седмици, в което Пресли каза, че Gen 3 който може да се вземе за сторидж, а Gen 4 да му е работния диск, нещо, което специално хора, които се занимават с
така, видео с фотография, с снимане, използват като вариант. Знаете, че и в 12-та генерация на Intel имаме дъна, които имат доста слотове за NVMe-та и ти изцяло можеш да се миниш на NVMe. Така че NVMe SSD-та определено ще станат още по-голяма мета, но тук за мен конкуренцията ще падне на Gen 4. Gen 4, тъй като това е една технология, която е все по-съвместима с моделите, които са на пазара, и според мен битката ще е там. Битката реално се мотивира, стимулира по-скоро от, разбира се, PS5, което отварям скоби, според мен ще е все така мъка. Аз не очаквам наличността на PS5, кой знае колко да се подобри. На Sony им е кеф да си вземаш игри бъндъл с тяхната конзола. Защо да го спират? При положение, че ние всички знаем, че от конзолата най-вероятно не печелят нищо, но след това печелят от игрите, от договорите, съответно с компаниите, които са направили за тях игрите, и с тези месечни абонаменти. Но PS5 поддържа NVMe, което е реално и праката връзка. Тепърво ще видим и какво ще стане с новия стандарт, който пък вкараха Intel, и това е, знаете, с техния Z690 чипсет PCIX 5.0. Така, какво реално минахме до момента? Имаме, аз го казвам, 7 компонента. Когато аз правя един компютър, знам, че винаги стъпвам на 7 компонента. Говорихме си за кутиите. Там е ясно, ще влезе бял, ще има цветове, мешът си е меш, конкуренцията ще си остане, все повече компании, това, което е много важно в хардуера. Компаниите ще започнат да правят всичко. Team Group прави памети, ще има водно, ще има кутии. Gigabyte това ни го показаха, като направиха цялостно портфолио. Очаквам и ASUS брандирани RAM памети. Нещо, което в момента им липсва, но ние го очакваме. Ще има все повече колаборации между компаниите. Noctua с ASUS. Знаете, нещо, което се получи много добре. PowerCore направи с Ducky. И така нататък ще има една такава вертикално. Компаниите ще се колаборират, защото наистина пазара е много, много конкурентен и те трябва да се отличават една от друга. Така че говорихме си за кутии, говорихме си за захранвания, говорихме си за процесори, говорихме си за RAM памет, говорихме си за дънни платки, които станаха 5 неща, говорихме си за охладители, говорихме си за видеокарти. Така че това реално ще бъде хардуера през 2022 година. Дали ще бъде по-добра за гейминга от 2021, честно казано, аз се съмнявам. Според мен някои неща ще бъдат по-добре, други ще бъдат определено по-голям кът. Те първа ни предстои да видим. Знаете колко бързо се променят нещата, а и не е ясно какво ще се случва с COVID. COVID, под каквато и да е форма, както и да му казват, ще продължава много силно да влияе на хардуера през 2022 година. Реално, COVID и майнинг са двете неща, от които тръгват най-големите проблеми в зародиш. Било с наличност, знаете, че COVID изключително много мотивира тази цялостна масова дигитализация, която започна през 2020, продължи през 2021 и ще продължи и през 2022, може би не до чак такава степен. Така че 2022 година за хардуера ще е една интересна, нека така да го наречем, година. С нито негативен характер, нито пък много позитивен. Аз съм все, така да го наречем, умерен. По-добре да имаш едно умерено мнение. Едно е сигурно обаче. Лично аз ще продължавам да мачкам и да бачкам заедно с моите колеги от GPLBG и GPLTV, защото ние обичаме гейминга и обичаме работата си и обичаме да се забавляваме заедно с вас. 2021 беше една страхотна година в ново студио. За 2022 какво ще е новото? Ами ще ни гледате и ще разберете. Благодаря ви. Стартираме с чекпоинт номер 1 за 2022 година. Напред и нагоре. Чао!